И сега пристига един лек музикален поздрав, специално от името на Ивета, като поздравява Андриан, който на 12 юли 2021 година навършва 28 години. Пожелавам му много здраве, много щастие, много късмет, много обич и всичко най-хубаво. За цялата компания на здраве специално. И тази нощ Андра ще пие, с приятелите пак ще се напие. 100 години няма да живеем. Живее ми се, брат ми, живее ми се. И аз, Пенси и Златко и Тони сме с теб. Господа ни дава здраве и късмет. 100 години, Андриане, няма да живееш. Живее ти се, брат ми, живее ти се. Стига толкова, ще се оплаквали. Хайде да живеем, да се веселим. Стига вече, казвайте, нямаме. Внимавайте, какво си пожелавате. Един път се живеем, един път се умирам, но завистта ги мъчи, бавно ги убива. Един път се живеем, Андриане, един път се умира, Пенси, но завистта ги мъчи, Златко, и бавно ги убива, Тони. Айде! Поздрав специално от името на Ивета.